Здравейте хора! Днес ще разберем каква е разликата между Minecraft и Minecraft Trail. Така, започваме с Minecraft Trail. Така, изчакваме да зареди. Така, разликата между Minecraft и Minecraft Trail е следната. В Minecraft Trail първо виждате тук как пише отключване на пълната версия на игра. На пълната игра. Като дойдете ето тук и в тази игра не можете да сте на творчески или на креатив, защото се изисква истинската игра. Нямате читове, нищо нямате просто. Нали смисъл, играете си само на survival, на оцеляване. Да, само на survival си играете. Да. И това е тази игра. Затова, че по-добре да играете Minecraft, истинската хора, отколкото да играете Minecraft Trail. Ето ги двете игри. А пък в Minecraft можете да правите много по-различни неща. И така хора, ето е истинската Minecraft. Както виждате, имате всякакви възможности. Ето, отивате ето тук. И сега вече на истинската Minecraft можете да си сте на творчески. Можете създаване в Realms. И това не знам какво е. Се тая. Нали всичко имате. Може да имате читове. Всичко хора. Затова, че по-добре играете на истинската Minecraft. Може да си изтеглите оригиналната версия от Happy Mod. Защото там има и оригинал, за да не плащате, за да е безплатно. И това е. Този свят се казва Survival. Не. На този свят се казва Крис Клос, като мене. И така, да започваме. Така хора, започнахме. Само да знаете, ще направя цяла поредица от клипчета на Minecraft. Дано ви са интересни. Какво е това? Дано ви харесат тия клипчета. Ще има няколко епизода и ще има 3 сезона. Това е първи сезон. Той ще има 9 епизода. Втори сезон също ще има 9 епизода. И трети сезон също ще има 9 епизода. Това ще е финал на трети сезон. Обаче сега сме на първи сезон, епизод 1. Дайте да се направим дъсчица. Чакайте. Тая камера къде е сложила тук? Добре. Да се направим. Както виждате, чакайте да използвам това. Ето тук се слагате нещата. То ви е автоматично, ако сте на телефон, както мене. Тук ви е изработен материал, а тук са видовите материали, зависимост от какво дърво сте си направили. Нали? Да. Добре, взимаме си тези дъски. Сега ще вземем тези дъски. Така. Сега можем да си направим крафтинг тейбъл нарочно, защото там се правят такова най-различни мечове и такива неща. Още неща от инвентара, които ще ви трябват много. Особено през нощта, като има зомбита. What? Какво ми става, бе? То скоро преди ми бичте. Добре, забравете за това. Дайте да се намерим подходящо място. Опа! Праснах се. Дайте да се намерим подходящо място. Първо да
се издълбаем нещо като пещеричка. Не, по-добре. Под земята, хора. Когато за първ път играх в Майнкрафт, се крих под земята, докато не се направя къща. Така. Да се направим пространство. Бе, не толкова ще. Тук сложим крафтинг тейбъл. Ето, хора. Тук можете... Чакайте, пак ще ви покажа. Ето, тук може да се правите най-различни предмети от дърво. Слагате ето тук нещата. И тук ви се появява съответно готовия материал. Ето, аз сега ще си направя меч. Ето, такава е, така да кажа, рецептата за меча. Ще се направя такова, кирка, ще се направя и брадва. И хора, хубаво е да се направите такова. Опа! Какво стана, бе? Къде ми отиде тут? Хора, лоша новина. Добре. Лошата новина е, че деня свършва първо на първо. Това не е всъщност такъв проблем, защото това не е проблем. Добре. What? Вижте какъв бъг, бе, хора, тази скала как седила въздух. Окей, хора. Така, както виждате се стъмнява. Трябва да... Ще сложа пръст отгоре. Опа, за да не могат да влизат зомбите и такива подобни неща. На другия един ще направим легло, такива неща. И хора, да. А сега обаче, аз мисля това да бъде първият епизод. Във втория епизод може би ще си направим легло, такива неща. Да. И това е всичко от мен. Може да снимаме на друга игра. Епизодите са в различни дни на Майнкрафт, поредицата. И това е първият епизод. Дано да ви е харесало. Ако е така, хаквайте лайка и се абонирайте за поредица още яки клипчета. Чао!